Здравейте, казвам се Таня Георгиева. Дълги години съм експерт. Възпитаник съм на катедра аграрна икономика на Икономическия университет във Варна. И бидейки с такова образование, това ми даде широка възможност да се реализирам в професионалната сфера, в различни части, тъй като тя е необятна област. Работила съм като... Била съм докторант първоначално в институт, който се занимава с научни изследвания. След това работех за агробизнеса в реномирана варненска агробизнес компания. След това получих покана и над 8 години работих в неправителствения сектор в Асоциация на земеделските производители в България. И към настоящия момент съм ангажирана с един 4-годишен проект, който е към финала си, в който Асоциация на земеделските производители в България е партньор. Това е звеното за управление на национална селска мрежа. Екипът на катедра аграрна икономика е като едно голямо семейство. Академичният състав е на изключително високо професионално ниво и са изключително отворени да споделят своите знания, умения, опит с идващото ново поколение, така че всеки един студент избрал да учи аграрна икономика в катедра аграрна икономика и специалностите, които тя предлага, ще попадне в едно семейство, от което ще има да научи страшно много, което след това да приложи и да е един професионалист, който може да се реализира в публичната сфера, в частния сектор, в научните среди.